Сега. Тук сме пак за трети път. С асистентка. Да, Рая, асистентката. Виждате, Маята вече ще изкочи още малко от съда. Това, което следва е следното. Вече затоплихме яйцата, са топли и са счупени. И в този съд тигана сме разтопили маслото, олиото и захарта. И трябва да е топличко. Ако виждате парата през камерата, но ви уверявам, че е топло. И сега какво следва? Почваме да месиме тестото, като първоначално първите няколко пъти само така правим на маята, за да не я попарим от топлите работи. И се меси отвънка навътре. Винаги първо слагаме яйцата и олиото и захарта и след това вече домесваме с прясното мляко. И ако не стигне прясното мляко, с вода. Отсваме. Така, ти почваш да въртиш, аз да сипвам. Слагай, да. Къде? В центъра, няма значение. И след това изяждаме. Да, Ако не чакай знаете. малко сега. Обаче най-важно Давай, е слагай. инспекцията. Ако няма кой да надзирава, нищо не става. Айде, това сте яйцата. Сега малко с това мляко измиеме остатъка от това, слагай. И почвай това. И добавяме захарта и това на части, Маслото. за да станат конци. Слагай. Стига. За да... А И... захар. Да, и важното е да не се изгорите, разбира се. Давай, първо това. Първо маслото? Да. И разбира се, почвате по-интензивно. Ще ми натежа. Давай. Докато това е толкова, ще нямате не се изгорите. И това, което стане в тигана, се слага от прасното мляко, да се измие захарта, да си влезе отново в това. Помощничката много добре се справя. Влиза в легена. Когато не влиза, после се вземе. После се облиза. Лякто. Малко. Сега бъркаме много добре. Слагай малко мляко на части. Давай, слагай. Всичко. И това от кутията също. Това. Ама го мини през тигана малко, че да се стопчи. Така. Месите до момента, в който сухата част Цялото ли? се поеме, да. Слагай. Страни. Ама не всичко. Ей, тук малко. Сега. Така. Трябва да си спотите здраво. Иначе не става. Това е част от козуна. Потта, нали не я слагаш вътре в козуна? Потъм не. Само потенцията става. И погашите. Така. Не забравяйте, че трябва да си бъде топличко. Още малко млекче. Ако нямате мляко и вода става. Но трябва да е затоплена леко. Да. После облизате ръцете. Как го Край. бъркаш? От долу нагоре. Моля ви. Това прелеви ли си или влиза обратно? Чисто е. Ако е чисто, влиза обратно. Да. Така. И тук това сухото, което стана, влиза и то вътре. Тук ще бръгнеш това джобче. Да. Имаме една шпакличка, която е много полезна за тия работи. Това, което остава, да се огребе всичко вътре.
Чистите ръцете, което става. Масата е затоплена. Има една печка, която топли масата. И сега става едно бъркане яко. Месене. По-добре е да бъде малко по-меко, защото и ако трябва брашно, ще го слагам. Малко брашноце от там на Кени. И нашия приятел Кени, той помага с брашно, защото нашето свърши. Е така малко слагате, потушавате тестенето. Как се меси? Меши се с дланта, натискате навътре и го в една посока. Но всеки, който както иска. С едната ръка го прикрепвате, с лявата или който е левичар обратното. Карвате тия сухите части, които са останали по масата или на ръцете. Всичко да влезе вътре, защото има продукти. С малко брашноце така мога да си чистите ръцете, за да не лепне. И това се вкарва тук в средата. И отново продължавате да месите до момента, в който стане гладко. Асистентката трябва да държи масата. Двама души придържат масата. Трябва да купите маса, която да издържа на всякаква агресия. Който е много ядосан, Алекс, на кой си се ядосал? не наблюдавате. Сега си го изкарваш на нас, нали? Нека да не. Нека се обаче. Това какво не даде? Защото че падне. Така. Горе-долу това е вкус. Вижте го, за да не мога да го пипнете, но трябва да бъде топло, и да бъде така мекичко, защото то се твърдява, като пресветли. Затова протегнете ръка от екрана и пипнете. Понеже пастора ни кара да правим еквилибристики, половината ще го разделиме да остане без сафиди, другото ще го направим с сафиди. Затова е пастор. Така, месите до момента, в който се получи гладка повърхност. Браво. Футболна топка. Просто Алекс направо не събра очите, ние не можем да ги отлепим от тази стоп. То ни хипнотизира. Нещо такова. И сега това го оставяме на страни и вземем другата част и сафидите напоени в алкохол или нещо друго се слагат по-етапно, за да могат да се разпределят хубаво навсякъде. Иначе ако се сложат наведнъж, ще останат горе-долу на едно място. Сафидите, понеже са напоени с течност, трябва тестото по-мекичко, понеже все пак е вода, трябва и това да имате предвид. Тия сафиди като живи бягат. Много сафиди, бе. Ти нали един кунак да остави? Добре. Не. Идеално. Най-добре. Така. Но още една съставка. Без усмивка козовка не става. Абсолютно. Усмивката е като свършите смесеност.
вече си излял гнева. Ти като Меси разтаковаш тази топка. А най-хубавата усмивка идва, когато почнеш да ядеш козунак. Ето, това е сафиите. Това още малко ще го предното. Тестото е супер на температура. Така, това е със замесването. Ако има сухи части, ги обирате и ги оставяте отстрани. Това, което следва е мазане отгоре солю, да не хваща коричка. И се оставят така да тасат, докато отвоят обема си, горе-долу 15-20 минути и слагате нещо отгоре да ги пази от спора, от въздух. Найлон или пластик. Това е.